Трите основни стълба на успеха са високото IQ, емоционалната интелигентност и нашите личностни качества, известни като personality на английски, обобщаваме с една дума, са трите основни стълба на успеха. Високото IQ, високата интелигентност обикновено помага при усвояване на нова информация, при решаването на някакви сложни казуси, прилагането на абстрактни концепции, което е особено полезно в по-технически, по-аналитични професии. Ако става дума за емоционалната интелигентност, тя е от съществено значение за социални и междуличностни умения, тъй като допринася за изграждането на силни взаимоотношения между хората, за по-успешна комуникация и ефективно разрешаване на конфликти. Емоционално интелигентните хора са по-успешни в лидерски роли и ако става дума за сътрудничество в техните екипи. Личността или personality, както споменах на английски, представлява съвкупност от индивидуални черти и поведенчески модели, които определят уникалния стил на всеки от нас. Най-често това се измерва чрез модела на големите 5 черти на личността, The Big Five, които включват екстровертност, добросъвестност, отвореност към нови преживявания, емоционална стабилност и любезност. Комбинацията от тези три неща трябва да разглеждаме като един синергичен процес, да кажем, в който всеки от тези елементи допълва останалите и засилва цялостната ефективност, цялостната успешност на всеки от нас. Човек с високо IQ и развита емоционална интелигентност или EQ може да се справя отлично с сложни задачи и в същото време да има добри междуличностни умения, които да го правят съответно ценен член на всеки екип. В същото време личностните черти като добросъвестност и откритост могат да помогнат на човек да остане максимално фокусиран, мотивиран и в същото време гъвкав в различни ситуации. Емоционалната интелигентност най-често е този мост, който свързва нашата интелигентност и нашите личностни качества, тъй като емоционалната интелигентност позволява на индивида да използва своите интелектуални способности по подходящ начин, като разбира и се съобразява, взема предвид с социалната и емоционалната динамика на екипа, в който функционира. Сега ще започна с това какви са личностните ни характеристики, но малко по-късно в обучението ще говорим за една методология на Брус Липтън. Идеята, която той залага, е, че ние имаме определено ДНК. Това са нашите личностни характеристики. Нашата IQ или заучената ни интелигентност ние я развиваме в училище и знаем, че с времето, колкото повече остаряваме, толкова повече намалява нашето IQ. Това, което обаче ни различава и ще определи дали сме успешни, е след като приключим с училище, след като приключим с университета, ние трябва да започнем да развиваме нашето EQ или емоционална интелигентност. Това е нещо, което ще направи разликата от това просто да съществуваме в това да сме успешни. Емоционалната интелигентност е изключително важна и с времето виждаме, че ако ние имаме висока емоционална интелигентност и не толкова високо IQ, ще сме по-успешни в сравнение с това, ако имаме високо IQ и емоционалната ни интелигентност е по-ниска. Разбира се, в идеалния вариант искаме и двете да са високи. Един от примерите, които доста често виждам в момента, е така нареченото поколение милениал. Това са хора, които въпреки че са изключително интелигентни, виждаме изключително много логична мисъл в различни индустрии, като например IT. Тези хора, тъй като такъв е света, всичко се променя, при липса на емоционална интелигентност, те не се чувстват добре. Те не се чувстват пълноценни и в крайна сметка някои от основните учени в момента наричат това поколение изгубеното поколение. Затова и емоционалната интелигентност и развиването на емоционална интелигентност ще ни направи много по-успешни. Виждаме, че в дългосрочен план, дори да сме гении, да сме с много високо IQ, ние трябва да развиваме емоционалната интелигентност.
Това беше нещо, което в началото на моя кариерен път беше голяма пречка. Въпреки че излезнах от училище с доста високо IQ, липсата на емоционална интелигентност ми пречеше да съм успешен. С развитието на емоционалната интелигентност виждаме, че неща, които не са се случвали досега, могат да бъдат постигани лесно. Това е причината да определяме емоционалната интелигентност като толкова важен елемент за нашето развитие. В курсовете забелязвам, че хората идват, не са постигнали нещо и се чудят какъв е липсващия елемент. Когато седнем да си поговорим, най-често те повтарят грешките, които са заложени от техните родители. Поведения, които са научили. Какво им е дала околната среда. Лесно ли можем да се променим и да бъдем емоционално интелигентни и откъде да започнем? Според мен никак не е лесно, особено ако говорим за тези заучени модели на поведение, за които спомена от нашите родители, баби и дядовци или така нареченото първично семейство, защото те са много дълбоко вкоренени в нашето съзнание. Ние сме ги виждали от съвсем малки, около себе си. И това са хората, на които имаме най-голямо доверие, по подразбиране. И когато видим, че бащата и майката се държат по определен начин, за нас това е нормалното поведение. То става автоматично част от нашия модел за света. В определена ситуация аз реагирам така, защото мама реагира така, защото татко реагира така. Това е правилното поведение, защото те са възрастни, те знаят най-добре, съответно и аз приемам същото поведение. Затова е изключително трудно да бъдат изкоренени тези модели. То става най-често с помощта на терапевт. Малко по малко, но все по-бързо пада тази стигма, че за да ходиш на терапевт, значи нещо не ти е наред, което е чудесно. Надявам се, че съвсем скоро хората ще започнат да си препоръчват терапевти и съвсем открито. Защо е трудно? Защото обикновено хората не си задават правилните въпроси, когато стане дума за емоции. И не успяват да стигнат до тези най-прости емоции, съответно не успяват да ги анализират, да си дадат сметка каква емоция врива в тях, така да кажем, и защо действат по определен начин. Пък вече за връзката с моделите, които са ни заложени от нашето първично семейство, там е задължително да се работи с терапевт, за да може да ни зададе точните въпроси, които да ни насочат към източника на това поведение наше. Като другата крайност, тъй като идват хора, не винаги успяват да намерят терапевти, има и хора, които искат сами да се развиват, при всеки различно, но хората, които идват при мен, това, което е първото нещо, което трябва да ви кажа, няма да стане бързо. Не можете да изкорените навик, особено ако е от първите 7 години, да го изкорените за един ден. Трябва много работа, ако използвате терапевт, както ти каза, да не очакват, че с едно-две посещения нещата ще се подобрят. Дълго време, всяка промяна, особено ако ще правим личностно кариерно развитие, не може да е по-малко от една година. В никакъв случай. Реално погледнато тези поведенчески модели, които са заложени в нашето съзнание от ранно детство, тях не можем да ги изкореним като модел, който се включва автоматично в определена ситуация. Това, което можем да направим, е да променим своето поведение в дадената ситуация. Тоест, имаме ситуация, в която сме реагирали по определен начин на базата на този вече заложен модел. Ако сме наясно какъв е този модел и защо е предизвиквал такава реакция у нас, вече можем съзнателно, волево да преминем към друга реакция, по-продуктивна. Тоест самия модел ще продължи да работи някъде там отзад. Това, което ние можем да направим, е да реагираме по друг начин на този стимул. Това, което виждаме от различни ментори, те казват, не може да изкореним един навик, но можем да го заместим. Може да изградим нов навик. И когато не сме изморени, когато може да мислим, в началото да се опитваме да си наложим този навик. Идеята е, че ние ще научим нещо ново и ще може да избираме кога да влизаме в стандартния навик, който сме научили като малки и кога да действаме по новия начин. И доста често виждаме, че така негативните навици, които ние имаме,
можем да ги заместим с други. Те няма да изчезнат. Когато ние сме научили някакъв навик, той е в нас. Не можем да се променяме изцяло, но можем да избираме какъв да бъде той. Точно така, можем да го променим в положителен навик и затова, както и ти спомена, обаче се изисква страшно много време и много усилия и много постоянство. В днешното динамично ежедневие, в работен и извънработен план, все повече хора обаче нямат достатъчно воля, за да продължат и голям процент се отказват някъде по средата, въпреки че имат резултати. Ще говорим и за сила на волята малко по-натам в обучението, но идеята за волята е, че тя се развива. Можем да се променяме, но наистина сила на волята е част от емоционалната интелигентност.